Тунелът на сенките. Забравеният тунел. Алек и Даниел бяха двама млади ентусиасти, водени от любовта към неизвестното. За тях мистериозните и изоставени места имаха свой магнетизъм, нещо непознато, което криеше истории от миналото. Точно такава история ги насочи към стар тунел, за който се говореше, че се крие дълбоко в гората извън града. Легендата твърдеше, че тунелът е изграден по време на Втората световна война и е използван от военните за тайни операции. Местните хора обаче говореха за него с уплахът, някои твърдяха, че тунелът е прокълнат и се е превърнал в сцена за мрачни ритуали. Говореше се, че в него са изчезвали хора, а сенки се движели сами, когато човек застане твърде близо до входа. След като проучиха историята, Алек и Даниел решиха, че това е точно мястото, което искат да изследват. Едно мистериозно и зловещо приключение, такова, каквото никога не бяха имали досега. След часове лутане в гората го намериха. Тесният вход, обрасъл с мъх и скрит зад буйна растителност, изглеждаше като портал към друго измерение. Арката, обвита с гъст бръшлян, почти скриваше ръждясалата метална врата, която висеше от пантите си. Силният вятър в гората изведнъж утихна, когато застанаха пред входа. Сякаш самата природа ги предупреждаваше да се откажат. Алек пристъпи напред и сложи ръка върху вратата. Студен метал, грапав от времето, посрещна пръстите му. Миризмата, която се носеше отвътре, беше остра и гнилостна, сякаш самият тунел гниеше отвътре. Сигурен ли си, че това е добра идея, попита Даниел, гласът му трепереше леко. Алек го погледна през рамо, усмихвайки се с увереност, която не изпитваше изцяло. Естествено. Това е просто един тунел, Дани. Не е нищо повече. Но не беше просто тунел. И двамата го усещаха. Тъмнината, която ги гледаше отвътре, беше неестествено плътна, сякаш тунелът поглъщаше светлината от деня. Какво чакаш? Идваш ли, или ще останеш отвън, пошегува се Алек, като включи фенерчето си. Даниел му отвърна с колеблива усмивка и пристъпи след него. Когато направиха първите си стъпки вътре, звукът на обувките им отекна глухо. Тишината в тунела беше почти зловеща, сякаш самите стени поглъщаха всяко ехо. Въздухът беше плътен и влажен, миришеше на влага и ръжда. Наоколо се разнасяше далечен, почти несъзвучен шепот, който можеше да е просто вятърът, но не звучеше като него. Чуваш ли това? Прошепна Даниел. Само вятъра, отвърна Алек, но в гласа му нямаше обичайното самодоволство. За първи път се чудеше дали не са се престарали с това приключение. Светлините от фенерите им хвърляха дълги, извити сенки по стените на тунела. Сенките изглеждаха някак неправилни, изкривени, сякаш тунелът ги променяше по свой начин. Алек не каза нищо, но усети как кожата му настръхва. Да вървим, каза той кратко, и двамата навлязоха още по-дълбоко в мрака. Първи сигнали за опасност. С всяка крачка тъмнината сякаш ги поглъщаше все повече. Фенерите им хвърляха светлина върху стените на тунела, разкривайки стар и напукан бетон, покрит с мъхове и петна в различни нюанси на черно. Тунелът изглеждаше безкраен, а звукът на капеща вода се усилваше с всяка стъпка. Даниел се спря рязко и посочи нещо на стената. Виж това, прошепна той, сякаш не искаше гласът му да наруши тежката тишина. Алек насочи фенера си и видя странни символи, издълбани в бетона. Те приличаха на древни руни, но бяха изкривени, сякаш издълбани от трепереща ръка. Някои бяха прекалено дълбоки, други – едва видими. Какво мислиш, че означават, попита Даниел. Не знам. Може да са някакви знаци от времето, когато тунелът е бил използван. Или, Алек се замълча. Или, настоя Даниел, докато оглеждаше стените със същото напрежение. Нищо, отговори Алек. Не искаше да изкаже на глас мисълта, че тези символи изглеждат повече като предупреждения, отколкото като маркировки. Изведнъж въздухът стана по-студен. Сякаш невидима вълна премина през тунела, носейки със себе си усещане за натиск. Чули това? Попита Даниел, очите му широко отворени. Алек кимна. Звукът беше толкова тих, че едва го улови. Не приличаше на стъпки, а повече на слаб шепот, идващ от дълбините на тунела. Може да е просто вятърът, каза Алек,
но дори сам не вярваше на думите си. Продължиха напред, този път потихо, сякаш нещо невидимо ги наблюдаваше. Фенерите осветяваха пода, върху който лежаха разпръснати стари предмети, ръждясали инструменти, изкривени гвоздеи и нещо, което приличаше на счупен фенер. Някой е бил тук преди нас, каза Даниел. Гласът му трепереше леко. Алек не отговори. Забеляза, че следите от стъпките им в прахта не са единствените. Имаше и други, по-стари, които водеха напред. Когато навлязоха по-дълбоко, тунелът се разклони на две. Двете пътеки изглеждаха почти идентични, но тази отдясно беше потъмна. Какво предлагаш, попита Даниел. Алек се поколеба. Ще покрием повече терен, ако се разделим. Ще се върнем тук след 15 минути. Даниел го погледна с недоверие. Разделим? Ти сериозно ли? Ще бъде по-бързо, настоя Алек. Даниел въздъхна, но кимна. Добре, но внимавай. Няма да съм на повече от няколко минути. Алек пое надясно, а Даниел тръгна наляво. И двамата усещаха напрежение, сякаш тунелът ставаше все по-тесен, все по-студен. Но след 15 минути Даниел не се върна. Изгубеният другар. Тишината в тунела вече не беше просто притеснителна, беше оглушителна. Алек стоеше на мястото, където трябваше да се срещне с Даниел, и усещаше как времето сякаш забавя ход. Часовникът на ръката му показваше, че са изминали 15 минути, но Даниел го нямаше. Даниел, извика той, опитвайки се да прозвучи спокойно, но гласът му отекна неестествено в тунела, сякаш беше погълнат от самото пространство. Тишината, която последва, беше толкова плътна, че дори звукът на дишането му се стори натръпчиво силен. Не чуваше нищо, нито вятър, нито капеща вода, нито какъвто и да било шум. Всичко наоколо беше сякаш напълно застинало. Алек насочи фенера си наляво, към прохода, по който Даниел беше тръгнал. За миг му се стори, че вижда сянка да се движи, но когато мигна, всичко беше отново неподвижно. Това е абсурдно, промълви си сам и тръгна по прохода. Стъпките му звучаха прекалено силно в настъпилата тишина, а сянката му, хвърлена от фенера, изглеждаше като нещо чуждо, изкривена, нестабилна. Пътят стана по-тесен, а стените сякаш се приближиха. Таванът беше толкова нисък, че Алек трябваше леко да се наведе. Въздухът тук беше по-студен, а миризмата на гнилост се усили. След около 5 минути ходене видя нещо, което го накара да спре рязко. На пода лежеше фенерът на Даниел. Дани, извика той, опитвайки се да звучи твърдо, но гласът му издаваше растяща паника. Наведе се и вдигна фенера. Той беше все още топъл, сякаш едва току-що изпуснат. Къде си, човече? Тогава го чу. Тих шепот, идващ иззад ъгъла. Звучеше далечен, но неразбираем, като мелодия на чужд език. Гласовете не бяха един, а няколко, които се смесваха в странна хармония. Те идваха от различни посоки, но се сливаха в едно. Алек се приближи бавно, всеки мускул в тялото му напрегнат. Някаква неясна студенина пълзеше по кожата му. Даниел, извика отново, този път с надежда, че гласът му ще бъде отговорен. Но шепотът стана по-силен, по-зловещ. Думите звучаха като древно заклинание, изречено от невидими усти. Имаше нещо хипнотизиращо в тях, нещо, което го караше да продължава напред въпреки страха. Когато зави зад ъгъла, тунелът се разширяваше в малка камера. На пода лежеше нещо, което приличаше на черен тефтер. Алек го вдигна внимателно. Кожената корица беше студена на допир, а страниците вътре бяха покрити със странни символи, същите, които бяха издълбани по стените. В този момент почувства движение зад себе си. Завъртя се рязко, но фенерът му не освети нищо. Само празен тунел, изпълнен с тишина. Дани, прошепна той, но самият звук на гласа му го накара да потръпне. И тогава го видя. В края на тунела, където сенките бяха най-плътни, се очертаваше фигура. Висока, изкривена, с неясни очертания, които сякаш трептяха в самия въздух. Тя не помръдваше, но Алек усещаше как го наблюдава. Той направи крачка назад, сърцето му биеше диво. Точно тогава фенерът му започна да трепти, а шепотът отново се усили,
този път сякаш идваше от всякъде. И фигурата започна да се движи към него. Следите на ужаса. Арек хукна обратно в тунела, без да се обръща. Фенерът му трептеше, хвърляйки неспокойни отблясъци върху стените, които изглеждаха като живи. Таванът се снишаваше все повече, но Арек не спираше. Сянката, онази висока и изкривена фигура, се движеше след него. Тя сякаш не тичаше, а се плъзгаше в тъмнината, като че самият тунел я носеше. Сърцето му биеше лудо, а дробовете му горяха. Краката му сякаш тежаха, но паниката го държеше в движение. Изходът. Трябва да стигне изхода, мислеше си, но не можеше да си спомни откъде е влязъл. Шепотът го преследваше, но този път беше по-силен, почти крещящ. Гласовете го обграждаха, думите им резонираха в главата му, карайки го да усеща как разсъдъкът му се пропуква. Внезапно усети под краката си нещо хлъзгаво. Загуби равновесие и падна. Фенерът се търкулна напред, светлината му осветявайки стените. Това, което видя, го накара да изкрещи. Стени, покрити с образи на фигури, изкривени, плачещи, протягащи ръце. Всички бяха обърнати към него, а очите им сякаш го гледаха. От тях капеше черна течност, която се стичаше по стените и образуваше локви по пода. Миризмата на гниене стана непоносима. Не, това не е възможно, промълви той и опита да се изправи, но краката му бяха изтръпнали от страх. Фигурата зад него беше все поблизо. Сенките се удължаваха, поглъщайки светлината от фенера, който сега трептеше още по-яростно. Арек се изправи с последни сили и отново хукна напред, без да мисли. Проходът стана още по-тесен, а стените сякаш се опитваха да го стиснат. Дишането му беше накъсано, а всяка стъпка го приближаваше към неизвестното. Тогава забеляза светлина в далечината. Тя беше слаба, но достатъчна, за да му даде надежда. Изходът. С последен напън се затича към светлината, но когато стигна до нея, усети как всичко около него замръзва. Не беше изход. Беше малка стая с кръгла форма. В центъра и имаше нещо като олтар, направен от камък, а върху него лежеше предмет, който привлече погледа му, старинен ключ, издълбан с онези зловещи символи. Арек се приближи бавно, сякаш воден от невидима сила. Протегна ръка към ключа, но преди да го докосне, стаята се изпълни със звук. Не беше шепот. Това беше писък, остър, нечовешки, който го накара да затисне ушите си. Фигурата се появи отново, този път пред него. Сенките я обгръщаха, но вече не беше само сянка. Лицето й беше изкривено, с празни очни кухини, от които течеше същата черна течност. Моля те! Остави ме, изкрещя Арек, но гласът му се изгуби в писъците. Точно когато фигурата се наклони към него, олтарът задейства нещо. Символите върху него заблестяха в ярка светлина, и сенките започнаха да се отдръпват. Арек падна на колене, неспособен да разбере какво се случва. Единственото, което знаеше, беше, че трябва да вземе ключа.